Не знам, въобще чували ли сте за меморито на ChatGPT. От ChatGPT пуснаха, както имате къстъм инструкции от тук, които може да си опишете нещо за вас, някаква информация за вас и как искате ChatGPT да ви отговаря. Така имате и мемори в ChatGPT, което също е много интересно. Меморито обаче, както може да се представите, е само за Америка. И това ми беше голямата драма и затова не хейтих GDPR и Европа. И всъщност, защото имаме GDPR, ние нямаме мемори на ChatGPT. И сега гледайте как ще го излъжем. Пускаме един NordVPN. Ако си пуснем американски VPN, това е идеята, можем да получим мемори функционалността в момента, в който включим един американски VPN и ни излизат в сетингите Personalization Memory. Това всъщност е много силен инструмент, който за жалост ние в България не можем да ползваме. И ако на вас ви се налага някога да работите с много специфична информация, която в multiple чатове искате ChatGPT да я знае, може би е умно да си вземете един американски VPN и да си включите тази функционалност. Тя как работи? Първо, като си чатите с ChatGPT и си говорите някакви работи, той решава на определени моменти, на определени информации да ги запише в меморите. Тоест, това е важно да го помня за напред. И след това се казва RAG всъщност. И когато си комуникирате с ChatGPT някаква тематика, той почва да вади информация от RAG-а. Ако няма някаква информация или открие такава информация във векторната си база, която е това мемори, то автоматично я пулва от базата и съответно я използва, за да може да си свърши работата. Аз, тъй като тук съм го използвал по някакво време, мога да видите каква информация той е успял да запомни. Предпочитам някакви тестимониали, които са down to earth, нали, как да пише тестимония. Имам написана книга, имам някаква песен, която може да бъде открита в YouTube. Всякаква е такава информация. ChatGPT-то си я запазва. Колко голямо количество пази? Memory лимита е 32 000 токена. Тоест, около, не е вярно, че е 10 000 думи, по-малко. 8-9 000 думи е някъде информация, която може да пази за вас. Което не е малко като информация. Това е меморито. Само си сменяте IP-то, нищо друго не трябва да правите. Сменяте си IP-то, отидете на Settings Personalization, пускате си меморито и започвате да си чатате. И сега като на мен ми е пуснато меморито, OMI, това всичко като информация, ChatGPT го издърпа от меморито си. Без да се налага аз да му го обяснявам всеки път. И реално, всичката тая информация, която ви казвам за меморито, всъщност той е издърпа от там. В това мемори имате записана някаква информация за вас. И мога да кажете Update my email to... И сега ще забележите какво ще стане. Memory updated. И то автоматично си презаписва тази информация. И съответно, в момента, пак като го питам, who am I, вече работи с новата информация. С това мемори, вие директно през чат мога да му казвате, добави нещо в меморито, апдейтни нещо в меморито, премахни нещо от меморито и прочее. Това беше набързо за меморито. Според мен е много мощен инструмент. Ако някога ви се налага, пак казвам, да правите съответно много чатове с ChatGPT, които не можете всичко да го пишете постоянно в контекст Windows, т.е. да му го кажете на всеки час на много. Меморито е мултичатното, т.е. ако сега си го комуникираме в този чат за моята personal information, това ще го знае във всеки останал чат. Тая информация, която имате съответно искате да записате, може да се управлявате през чат и да ви е активна във всеки друг чат. Това, ако пишете някакви курсови работи, дипломни работи, ужасно мощно, т.е. да напишете реално какво искате да кажете и в мултипъл чатове това да започне да излиза.